Добър вечер, Виленица. За мен е чест. Ladies and gentlemen, I feel most honored to be among you. Това, с което разполагам. Саксията бурена тракомаха, като пръв и единствен гостенин на рожден ден. Другите семенца така и не се появиха. Мълчаливо отказаха да участват в панаира на превъплъщенията. Теза, антитеза, синтез. Дори тезите им си останаха скрити. Вчера рових в пръста и ги нямаше. Намерих 2-3 овални телца, стиснали зъби с кученено упорство, тумбести спомени за перспектива. Буренът ми прави знаци да мълча. Изглежда засегнат. Не му знам името. Не го обичам. Появи се на мястото на несбъднатите цветя. Поливам го. По време на пътуването. Във влака една унгарка без предни зъби ми разказваше как 2 от 3-те й деца умрели, а най-големият син сега е в Америка. Ето ги снимките. Тук е той с жена му. Тя пушеше български цигари, или по-точно една много дълга цигара от Будапеща до Букурещ. И каза така: вече нямам за какво да живея. Каза го просто, ясно, равно, с достоинството на беззъбия. Според мнението на един специалист, ти гледаш мача, аз правя салата, само за себе си. Мисля, че вече знам. Самотата е, когато си с някой, който не е с тебе. Границата. Дъщеря ми ме попита дали нося дъвка. Аз си казах, че не нося, но ето ме мене тук. Тя възрази, че аз съм едно, а дъвката съвсем друго. Обърнах и внимание, че не може все да очаква нещо. Тя ме поправи. Не нещо, а дъвка. И въпреки, че слънцето грееше и птиците пееха без да се изслушват, и тревата в парка беше алчно зелена, дъщеря ми плачеше като лейка. Има щастлив свят и нещастен. И между тях една дъвка. И това е последното. Играта. Играехме на карти с Бог. И той цака попа ми с двойка. Ама, Господи, според правилата не може така. Размахах аз витрилото си от карти. Тогава си измисли някакво обяснение, отвърна той и раздаде наново.